Добро утро! Епизод номер 479 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е ясно намерение. В много подкасти съм ви споделял, че ние оценяваме собственото си представяне по доброто намерение, което имаме, което не винаги е толкова ясно за другите, а съответно хората около нас, клиентите, екипа, доставчиците ни оценяват по въздействието, което имаме, което не, въздействието не винаги е толкова положително, колкото ние се въобразяваме. Тоест, почти всички, честно казвам, може би всички, но да не кажа всички, но почти всички хора имаме изкривена представа за това какво ни е въздействието и то негативното въздействие върху хората, с които работим. Тоест, мислим се, че сме дипломатични, но всъщност, вместо сме дипломатични, може би спестяваме истината. Мислим се, че сме откровени и искрени, но, нали, в нашето съзнание, но тази откровеност и искреност е, може би, нападателност в очите на хората. Тоест, ние откровено казваме нещо, обаче хората го възприемат като атака. И това нещо да се преодолее, едно от нещата, които може да се така, може да се направи от една страна, и на второ място е много лесно и лично за мен, лично на мен ми помага да още от самото начало да създам яснота и да ми спести много време в разговорите, е тази идея за ясното намерение. Тоест това, което имам да обясня и това, което правя още от самото начало, да дам всъщност каква ми е крайната цел, какво ми е ясното намерение, правяки това, което правя, провеждайки този разговор, който провеждам. Ще ви дам един или може би няколко примера, но най-ясният, най-прекият пример, където може да го разберете много добре и където тотално има голяма арка на дисторсия и много се разминава доброто намерение с въздействието, което имате. Да речем, че имате нов колега в екипа и той си преминава обучението, през което трябва да премине, обаче е много, много амбициозен, много надъхан, обаче прави елементарни грешки, които не би трябвало да прави, ако просто е малко по-внимателен и си взима времето, за да си провери нещата, които изпраща, да речем, към клиента или към хората в другите хора, в другите отдели от вашата компания. И в един момент ви писва да получавате оплакане от него или да ходите да метете, нали, да замитате и да обяснявате какво е трябвало да се случи. В един момент ви писва и начинът, по който му давате обратна връзка, че ако още един път сбъркаш и още един път направиш така проста грешка, си заминаваш. Това е единият начин, по който давате обратна връзка. Сравнете го с другия, който сега ще ви кажа, който в есенцията си е същия, обаче е представен по друг начин и с ясно намерение още в началото, тогава, когато започвате да провеждате този разговор. И в същата ситуация, ако кажете, виж сега, Иване, Драгане, Петкане, искам да работим заедно, виждам, че имаш желание, имаш и способности, но ако не направиш някаква промяна, да забавиш малко темпото, да не допускаш такива елементарни грешки, ще трябва да се разделим. Посланието е същото, т.е. няма замитане под килима, няма захаросване на фактите. Ако не се направи някаква промяна в поведението, в начин, по който се върши работата, няма да може да работим заедно. Нали, това е човекът, нали, няма нужда от преводач, който да му обясни точно какво означава. Ясно е казано, но това, което е още по-ясно и отчетливо, е, че аз не искам да го уволнявам, или че вие не искате да го уволнявате. Тоест, искам да работим заедно, искам да намерим начин, виждам, че има желание. И тук тежестта, всъщност тук става въпрос за управление на споразумението с този човек, че някои неща са окей, докато е във фазата на тренинг, нали, да се допускат грешки, окей, но в един момент нататък повтарянето на едни и същи грешки е недопустимо
И просто човека може да си има такава, примерно, естествена разсеяност, с която не може да се пребори. Просто това място няма да е подходящо за него, тъй като работата ще се превърне в тежест както за него, така за хората, с които работи, най-вече за прекият му ръководител, който непрекъснато ще получава ескалации, че нещо трябва да се коригира. И вижте колко така само със задаване на яснота още в началото на разговора какво голямо въздействие или всъщност може би виждате го, но може би не го усещате, по-добре е да го тествате и да видите какво е, каква е огромна разликата. Първият път, когато кажете някой сбъркаш още един път по този начин си заминаваш и втори път искам да работим заедно, но ако нещо не се промени, ще трябва да се разделим. Първото е си едва не като заплаха, въпреки че може би не искате да го уволните този човек, нали? Защото ако искахте да го уволните, той щеше вече да е уволнен. Нали? Нямаше да му казвате и още и още. А втория път просто има много голяма яснота за това какви са границите, какво се очаква от него и че е в неговите ръце това да или да се вземе в ръце, или съответно да ме раздела. Това беше за днес, епизод 479, е ясно намерение. Ще говорим за него още по-точно за арката на дисторсия, т.е. нали, човека, вие дори в първи случай, в този пример, който ви дадох, той така може да се чувства заплашен, че ще го уволните, въпреки че не искате. Това е класическа арка на дисторсия, за която ще говорим на 24 април от 9:30 до 12:30 в тренинга за ефективна комуникация и мотивация на менеджери. Информация за него може да намерите на сайта на Equinox Partners и да ми пишете в LinkedIn. Това беше от мен. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!